Целият уикенд започва с една прекрасна здравословна закуска. Днес при мен е една дама, която се занимава с мода, с йога и много обича да пътешества. Ето и самата Бетина Венкова. Здравей! Здравей! Много ми е приятно и много благодаря за поканата. И аз благодаря, че се съгласи. А, преди да започнем с приготвянето на тази така вкусна здравословна купа, исках да те попитам как започна ти да се интересуваш от здравословното хранене. От здравословното хранене, както всяка жена, обикновено търсим най-добрия начин за поддържане на фигурата. Съответно, здравословният начин на хранене е най удачния вариант. Изключих захарта, изключих доста така вредни неща, макар че всеки човек има различно мнение за здравословния начин на живот. Някои, примерно, изключват млечните неща, защото не им се отразява добре месо. Аз като цяло гледам да ям в момента всичко. Просто балансирано и възможно е. Това е най-добрия вариант, да, да има баланс, за да се случат да. нещата с по-продължителен период от време. А сега какво ще приготвим, да кажем сега нашите Сега ще приготвя зрители? една здравословна закуска, uh, Healthy Bowl, което е с, която е с uh, увесени ядки, фини увесени трици. Uh, фини увесени ядки и трици също могат да се комбинират, може и по-едри. Както ние сме ядки, направили. Да, ние сме си ги комбинирали. Uh, Смесили сме ги, и сега ще сложим мляко за всички, които са веган ориентирани. Да Мога, започваме. Да, могат да заместят млякото с веган вариант, ядково мляко или нещо подобно. А ти не си веган, не Аз си бил. съм веган, да. Ами имаме периоди, в които съм изключвала месото, примерно. Като живее в Испания, съм живела 4 години и там ядях общо взето предимно така. Зеленчуци, плодове, салати. Детоксикация. А, да, и морски неща ядях там, но като цяло месото го бях изключила. Но сега си ям всичко. Това е много добре да, да. започваме. Така, необходима ни е на купа. Днес ще бъде пълна импровизация. А, всеки може да си направи тази купа, като използва любими продукти. Не е задължително да използват тези неща, които ние сме избрали. А, хубаво е да си приготвят една много красива купа, така по-ефектна. Окото първо се храми. да. Аз съм си приготвила тези двечките. Не знам дали се виждат. Виждат се. Да, после И са наистина много и... красиви. Ти ще ми помогнеш с декорацията, която много е най-важната част от цялата рецепта. Рецептата е супер елементарна. Слагаме си увесените ятки. Може на око да се сложат, като хубаво е долната част да бъде така по по-гъста, за да може да се декорира отгоре. А трябва ли да престои преди да се консумира а, може, може да... да... може да престои, може дори цяла вечер да престои. Може включително да си сложи малко и чия си, семена. Те са много Ето полезни така. и наричат а, супер храна, чията. Да, аз така обичам да да използвам супер храни. Тук съм си приготвила и мака, маково семе също. А, това е нещо много Пука интересно. На а, неверо... а, вероятно за декорацията. А, да, това са листенца от а, розичка дори. Мога ли да помириша? Разбира се, дори вместо мед някой може да предпочете да си сложи сладко от а, Рози, за да си го вкуси. Ухае наистина. Да. Дори на шоколад се еднопял <рък> има лек, лек аромат. Така, след като така, сложихме сухите си... съставки мляко. Мляко. Като се опитваме да не... То е топло или... Да, притоплено е. Хубаво е да не е прекалено горещо, защото меда не е хубаво да се смесва с прекалено горещо мляко. Както преди се слагаше мед в чая. Ами да, много така противоречиви мнения има. Аз не съм кулинарна и не мога да кажа категорично, но... Да поговорим малко за йога, докато си приготвяме тази вкусна като купа. Като ще го разбъркваме. Всеки ден ли практикуваш? А, напоследък, да, аз като цяло започнах отново, много, на, на много късен етап да практикувам йога. Макар че кой, всеки, който започне да практикува йога, винаги си мисли, че е късно. Дори на 13 години да започне някой човек, пак си мисли, че е късно. Аз започнах преди, може би, 3-4 години. А, много ми хареса, бях го комбинирала с ам, въздушна акробатика на обръчи и вуали. И много бързо развих гъвкавостта си, съответно. А какво те провокира а, да започнеш точно с... другата с... страна на нещата като преподавател. Точно с йога. А, започнах да живея в същата сграда, в която се намираше студиото, в което една моя приятелка ме караше да ходим на йога. Аз категорично отказвах да ходим на йога, но вече като започнах да живея в тази сграда, се изкуших така и когато отидох, имаше една такава медитация на края на практиката, в която просто се завиваш с едно делце, лягаш си и се откъсваш. Аз като майка на тогава мисля, че беше на 3-4 години сина ми. Просто имах нужда е така да си легнеш да се отпуснеш и да се потопиш. Да, се в... да си дадеш време за себе си. А, след като казва, че имаш син, как предпочиташ да поступваш с храненето? А, храниш ли го здравословно? Да, между другото, много така здравословни десерти обичам да правя. Пак изключвам захарта. Продължавам, нали, да изключвам тези така по продукти, като бяла захар, бяло брашно. Uh, той от началото така см... не обичаше да яде тези неща. Но вече сви Да, имах си такива и казах с моя мъж, че а, ще му се мускули от тази храна <laughs> и той съответно след време така започна да я обича и вече дори предпочита по-здравословните варианти на закуска, отколкото... Отколкото откупени, тези, които, да, да. които всеки знае, че са вредни. Вече виждам, че се накиснаха ядките. Да, мисля да си сложа ето тази купичка тук. Може би трябваше в началото да го направя. Може после да го прехвърлим, така че не смятам, че е проблем. Ето така. Става все по-красиво. И сега може да си го декорираме. С какво да започнем? А, банан. Бананче. Между другото, ние не можеше да си намачкаме един банан, който да сложим в самата смес. Това го пропуснахме, така че просто ще си декорираме с банан. Как а да го нарежа? Да не прекаляваме с калорите, че два банана за една закуска. Да, пора, да. И аз така а, смятам. Банана вместо на кръгчета, мисля да го нарежем така малко на за да е по-ефектно. Добре. Ето по този начин. Ще стане много красиво и вкусно, пък и полезно. Да. А модата? Какво ти модата... носи модата в а, твоето ежедневие? Йога, хранене здравословно? Модата, аз съм завършил моден дизайн в а, Испания. Четири години бях там, в Валенсия там доста разпространени са бижутата за коса, аксесуарите. Аз виждам, И, че съспетно, с много аз, в, в с аксесуар, с се в момента. Наистина е... От 10 години вече. Шедьовър. Благодаря ти много. Много ми харесва. И това те кара да си цялостна. Да, имам толкова много булки, но просто ми липсваше много контакта с, с хората, защото при изработката на бижута изработваш бижута, съответно предаваш ги и нямаш възможност да контактуваш толкова много с хората. И йогата ми носи точно това, което изработването на бижутата за не ми го... Освен в храненето, предаваш. баланси и в живота ти вече. Да. Това е наистина прекрасно. Така, слагаме си бананчетата. И ще да ми помогнеш с да, декорацията. Да, разбира се. Да продължим с бананчетата. А тази купичка с какво ще я напълним? Тази купичка ще я напълним с а... Малко мед може да си сложим, ако случайно след това ни се стори, че не е достатъчно свадено. Така, боровинки може. А... Аз много обичам боровинки. Ами аз също съм им така... Тяхната тръпчивост и сладост едновременно много ми харесва. А, ти каза, че си живяла във Валенсия, но аз знам в предварителния ни разговор, ти ми каза, че ще пътуваш съвсем скоро. Да, ще ни издадеш ли къде? <laughs> Страхотно. Къде ще... Кои места ще посетиш и какво искаш да направиш там? А, отивам в любимата ми Италия. На мен Италия ми е една от... Просто ми е слабост. А, дори в началото, когато, първият път, когато отидох там, а, мислех, че няма как да надмине Испания, но реално бях толкова силно впечатлена, че се влюбих в нея. А, харесвам първо кулинарията. Аз съм са, така любител на вкусната храна. А, след това архитектура, хората, просто всичко е уникално. Аз съм любител също и на виното, така че там е... Точното място. Да. А Дали... сега какво ти предстои след, след Италия? Ами, аз лятото правех, а, не знам дали си виждала, правех събития, йога, кетеринг и вино на открито. Прекрасно. А, което беше уникално, но сега сезонът не го позволява. Съответно, мисля да направя някой друг ретрит и вече да изчакам лятото, когато отново да подновя тези събития. А сега нещо скоро, някакъв друг проект. Uh, някакъв проект. Сега вода йога практики. Мисля да си увелича класовете, да направя йога за напреднали, тъй като вече виждам уникален напредък в хората, които посещават класовете и имат нужда от един такъв uh, по-висок лево. Невероятно. А, също и теб искам да те покана тук в ефир, да дойш на някаква моя практика. Много благодаря, ще посетя 100%. <сът> Много обичам да преоткривам, точно както и ти. И смятам, че на всеки му е полезно и необходимо в ежедневието да се развива по някакъв начин. И а, смятам, че... Ми малко... Да, финалните штрихи трябва да поставим. Чита. Да сложа ли ще още мети или достатъчно? Ами, ако искаш, сложи още мъничко. Всеки обича различна сладост, някой може да си ослади А дали мога да сложи повече. малко върху бананчето? Разбира се. А, някой може да си сложи повече, друг по-малко, зависи от... Остана толкова красива, искам да я опитам. Включително може да се ослади с а, кленов сироп, с а, сироп от агаве. Тоест, каквото ни е вкусно да. и приятно на нас. Искаш си... да ми помогнеш с да. тези? И да сложи малко розичка. Да, розата ми е много любима. Аз по принцип обичам много и такива ядливи цветя. И са Но сега красиви не е точно сапускам. сезонът за тях, така че ще... Да не прекаляваме, много, така мисля, че е достатъчно. Още малко цвят. Още маничко. Взимам розата. И смятам, че направихме един истински шедьовър. И да посъветваме нашите зрители да си правят закуска. Защото винаги имаме едни 5 минути, които можем да си направим деня красив и здравословен. Да, тук слагам малко семена от мака. Истински шедьовър. Мисля, че сме готови. И малко кинола. Страхотно. Която е пукана кинола, между другото. Смятам, че направихме една голяма красота. Искам да я опитаме. И а, времето с теб мина наистина неусетно. След като опитваме а, да кажем на нашите зрители да останат за да видят необходимите продукти за рецептата. А, само да кажа още нещо, да. не е необходимо да се водят от нашата рецепта, просто колкото повече импровизират, толкова по-красиво ще се получи, и даже бих посъветвала, ако някой така си направи своята хелти купа, може да ни изпрати снимки. Ще очакваме. Да, за да видим вашите кръсти. Вашите сутрешни творения. Да. Много ти благодаря. Пожелавам ти едно много хубаво пътуване, да си изкараш добре, да се заредиш и ще посетя един от йога часовете ти. ти. благодаря и ще им бъде изключително приятно. Благодаря ти. Сега да кажем на нашите зрители да останат за да видят необходимите продукти за рецептата. И останете с рубриката да Красиви отвън и отвътре с Дони Василева. Приготвяме овесена купа. Необходимите продукти са овесени ядки, Овесени трици, три банана, мляко и мед.